Здравейте хора! Купих си най-евтиното E61 и за една година притежание на този автомобил мога да ви кажа само едно. Пулсът ти става на 140. Сега вече ще изтече. Вече е зверски. И сега ще ви покажа най-големия проблем. Масълце. Антифриза. И само ми от тия БМВ-та не може да си потия. Искам да чуете всяко палене на тази кола какво е. Тя не запали. Ако не разбирате от коли, стойте далече от такъв екземпляр. Има два варианта. Или да обикнете, или да намразите тотално марката и никога повече да не се сещате за BMW. Или когато някой каже BMW, ще му кажеш: и аз седни малко тук да ти кажа аз на теб какво знам за колите. BMW. Така че в това видео ще видите какво точно се случи в рамките на една година притежание с тази кола. Какво е точно да притежаваш такъв тип автомобил? Общо взето от първо лице мога да говоря за тази кола, защото я притежавам една година. Една година това се кара всеки ден, това е ежедневен автомобил. Истината е такава, че ако искаш да притежаваш една от най-евтините бройки петиции, да кажем, реално трябва да разбираш от коли, да имаш някакво понятие какво се случва тук и какво всъщност реално трябва да правиш по тази кола, когато нещо светне или излезе наяве, някакъв скрит проблем или проблем просто. Тук нямаше скрити проблеми, тя просто имаше проблеми. Непрекъснато нещо свети, както видяхте при паленето вече, знаеш, че има някъде някаква грешка, нещо непрекъснато свети, непрекъснато замрънка за нещо, но въпреки това, докато я карам, ето в момента не съм я карал от известно време, аз лично не съм я карал, но се кара всеки ден от моята приятелка. Непрекъснато нещо свети и общо взето това са неща, с които горе-долу гледаш да свикнеш. Ако имаш възможност да оправиш всяко едно нещо, имам предвид всяко едно тропане шум, най-вероятно тази кола ще излезе като да си купиш, може би, една от най-скъпите на обява. Това е истината. Ако искаш да караш толкова ефтина кола, с някои неща трябва да се примириш или аз поне съм се примирил. Тия неща мога да ги оправя във времето и знам, че трябва да ги следя. То мина на червен брат. Първите ремонти реално, когато я взех, първите ремонти са... Първо течеше тройника под колектора. Той беше изгорял, напукан и течеше. Сложим тройника тук. Този маркуч не дойде и не можах да го намеря от никъде. Тъй като в момента нямам никакви варианти и аз го бявам така. Сега какво ще направим? Ще свалим подгребните свещи. След като свалих колектора, знаех, че имам изгоряло реле и подгребни свещи за смяна. И най-интересното е, че мисля да пусна една малка камерка във всеки един от цилиндрите, за да видим дали са добре буталата, да видим дали имат някакви надирания, износвания. Ако имате възможност, пускате такава камерка. Не се вижда всичко на 100%, но ако има нещо, което е много деградирало и зле в цилиндъра, може да го видите с камерка. Махаме подгревните свещи, слагаме нови, така или иначе сме сменили релето и модула отдолу под самия фланец. Сега ще погледнем всеки един от цилиндрите как е. Аз свещам кола, бе. Предай се. И тази се отвие. Имах доста сериозна корекция на 6-ти цилиндър, плюс 2 ми показваше. По принцип, когато някоя дюза показва висока корекция, не е задължително да е дюзата. В доста голяма част от случаите може да бъде и вътре проблем в цилиндъра по някакъв начин. И о чудо, какво да видя! В цилиндъра имаше някакви странни петна. На камерата винаги се вижда малко по-притеснително, отколкото е, но видях някакви тъмни петна. Реално виждах една отстрани сянка от по-висока температура, но тази дюза ме притесняваше, защото беше с висока корекция. Буталото изглеждаше наред и това беше, което можех да видя, че буталото изглежда добре, но все пак има нещо на самия цилиндър и корекцията беше много висока. Особено при студен старт ми показваше над 2,5 корекция, пушеше зверски, чукаше, това е също един знак, който че не работи както трябва. И за това реших да сменя дюзата. Корекцията от 1,8,2 спадна до 6
При положение, че още не съм кодирал инжектора, даже е в негативен, минус е. Спря да чука, това чукане изчезна, почна да върви малко по-добре, интерес на истината се усети, намали разхода. Разхода на гориво падна. Значително падна. Единственото притеснение, което имаме в момента, тече зверски гарнитурата на капака на клапаните. Това е съвсем нормално и стандартно за тия BMW-та. Въпреки, че не знам, 250-60 коня, автомат, тежка кола, като и дадеш газ, върви, дърпа и в трафика е много приятна за каране. Наистина не мислих, че това ще е най-перфектната женска кола, даже мислих, че най-вероятно моята приятелка ще я намрази, но тя я обикна, защото е много лесна за каране. Активната рейка много й помага, достатъчно бързо да се включва в движението без да се напряга и я паркира навсякъде, което е топ. Следващото нещо, което правих по нея, което също е стандартно за BMW, го свързват с трите букви BMW, бърка масло с вода. Ето тук да дойде учителката ми по химия и да види дали маслото с водата не се смесват, защото тази кола беше смесила маслото с водата. И го видях това нещо в самото начало, когато тръгна да го меша. Просто погледнах дали има антифриз и видях, че вътре почва да става бозово такова бузичка, точно като бузичка изглежда. Решихме, че колата не мога да спре на момента. Продължих да я карам 1-2 седмици. И сега ще ви покажа най-големия проблем. Той се крие тук. Виждате ли? Ето и тук и по капачката може да се види. Има масло антифриз. Не случайно бърка масло с вода. Масълце антифриза. Причината по принцип се крие ето тук. Това е маслен охладител, който реално маслен охладител служи за, разбира се, да охлажда маслото, но през него минава и антифриза. И когато една гарнитура тук се прецака, и някой път и самия охладител вътре се прецаква, почва да вкарва масло в казанчето. Ще сваля казанчето, за да не... Понеже ако източа антифриз в момента, цялото това масло ще слезе надолу, понеже маслото винаги седи отгоре. Затова свалям казанчето. Ще се опитам да го измия хубаво, след което ще източим цялата система и след това ще сменим масления охладител, който седи там. Няма нищо ефтино на този свят. Ужас. Страшна гностия. И така карам за немалко време, да ви кажа честно. Но трябва да се опре това нещо. Чистенето не беше никак лесно. Гледайте как оправих проблем. Види какво? Има малко антифриз. Казанчето за вода. Всичко друго е масло. Така е, като я караш по-дълго време, става мазало. Масленият охладител е свален. Страшно мазало е. Някой слагал силикон върху гарнитурата, която гарнитура въобще даже не бях видял, че има гарнитура. Така беше залепнала и беше смазана. Тя е направо пластмасова. Така че се радвам, че си взех друго такова тяло. Да видим дали ще е окей. Вътре страшна гняз. Залавяме се с монтажа. Тук го нося. С гарнитурката. Гарнитурката е сложена. Много внимателно намазахме с малко масълце, за да сработи филма, който има. И сега слагаме тялото. Реално масления охладител. Налягаше хубаво и трябваше да я сваля още веднъж и се оказа, че има адски много силикон от предишно, може би, смяна на охладителя или по-скоро някой е мазал гарнитурката само за да закрепи нещата. Но общо взето го сложихме. То не е никак лесна задача, защото е там отстрани до бока има ни много гадни болтове.
Охладител е готов. Отиваме на картерната вентилация и съответно трябва да сменим и дебитомера. Аз съм го изолирал софтуерно, но ще се наложи да си го върна. По принцип за този ремонт много желаях да оставя на сервис колата и някой да го свърши вместо мен, защото е адски гадна работа това. Особено когато имаш подземен гараж само като място. За да ви покажа и да го изстрадаме заедно това нещо, си го направих сам. След като оправихме масления охладител и се порадвахме изключително малко време и нямаше проблеми, освен стандартните 10-15 грешки, които винаги има. Но дойде един момент, в който решихме семейно да отидем до Железница, да се качим до Витоша и карах по рейса, стандартно нагоре едва се движи рейса, но ми миришеше на трансмисионно масло в колата през цялото време. И от няколко дена автомата се държеше много нелогично на този автомобил и това малко ми направи така странно впечатление, нали? Но си казвам, окей, повече хора сме, натоварили сме се, колата най-вероятно затова малко автомата не може още да се усети, да се адаптира, да включва. Тогава усетих миризмата на трансмисионно масло нагоре, докато се качвахме към Витоша. Когато легнах под колата, просто да погледна какво става, изгасих след Железница и легнах да проверя, да видя какво става с нея. Познайте, отдолу течеше като фонтан от кутията масло. Но наистина доста течеше. Когато запалях този теч, ставаше капане само. Имахме две опции. Да седнем, да хапнем някъде просто и да викна пътна помощ и да ни прибере, или да се опитам да се прибера до вкъщи. Познайте коя опция избрах. Опитах се да се прибера до вкъщи и знаете ли, с доста изтекло масло тази кола имаше не повече от 2 литра 3 в автомата, докато стигнах от Железница до Обеля. Прибрани от Бистрица. Без масло в скоростите или поне нямаше. Дайте каква става долу. Сега вече ще изтече. Целта беше, че като я запаля само подкапва, като изгаса, тече зверски. И реших да рискувам и докато карам, тя ставаше все по-зле и по-зле, защото изтича малко. Но ни прибра. И съм доволен, защото по принцип планирах тия скорости, че трябва да ги смена в някакъв момент и той моментът дойде сам. Държах я на светофара с натисната спирачка и леко газ, за да прави повече налягане вътре на самата турбина, да прави малко повече налягане в кутията, за да не тече маслото, защото когато нямаше налягане, тя капеше. Така че чак без никаква поддръжка е тежко да я караш тази кола, но все пак се радвам, че се прибрах и утре вече може да натоварим колата на пътна помощ или на платформа и да я закараме там, където ще ни сменят скоростите. Маслото си изтича. Сега ще ви покажа как си изтича. Даже съм сигурен, че тече. Чакам се превоза да я натоварим на една платформа. Не е изтекло много масло, обаче сега се надявам да може да запалим, да я поместим напред-назад и да я качим на платформата, защото платформата е с обикновена лебедка и ще е доста тежко, ако не я натовариме на ход. Тече още масло, изтече сигурно още около литра и половина долу на земята. Надявам се да може да има някакво масло, достатъчно да може да я качим на платформата. Това е да притежава стара 5-та серия. Нормалните проблеми за тези коли. Или по-скоро лоша поддръжка. Ето ми го и превоза. Хало! Къде е пациента? Там е. И само ми от тия БМВ-та не може да си потирам. Къде ще спреш? За тебе има кола. Спре така плътно. И да, ти си почивам с тия БМВ-та. Трябва, че и ти караш такъв дроп. И аз и от моето не може да си почивам такова. И той в този списък. И то не ми дава почивка. Или е той, или е на кой друг. Това път е това. О, 10 лева. По 10 лева на сваляне и на прибиране и после има и за транспорт. БМВ-то като iPhone, като го кажеш и му пада това. Върви бе! Малко е там. Виж полицай, да.
беше много малко. Айде, сега ме разиграва! Автомата е като в първия ден. Автомата е като в първия си ден. Къде викат на здрава глава ти слагаш, да знаеш. Капе, зави ти. Не капе, толкова капе, що има? Капна една капка. Ето, таки кредитите, те същите отдолу е масло. Много е умазан, зави ти. Не бе, той изтече. Болен, здрав носи. Това ти е мнението за най-ефтината 60 единица? Видиш една ръчка, трябва да си я сменявам от там на вратата. Ма това е за хикс петицата. Тук говорим за пета серия. Аз съм по-съгласен да сменявам ръчки, отколкото Автомати. автомати, двигатели и други едрогабарити. Това си точно на мен две ръчки сменявам. Това е. Там миналата, преди 2 седмици аз сменявах цялата бравата. Отвори на момичето, че не може да влезе. Не мога да влезе, лигави се! Но трябваше да натоварим на пътна помощ, защото имах приятел, който имаше кутия от 535 дизел и хидротрансформатор, защото се оказва, че този хидротрансформатор от 218 коня не става за кутията от 535 дизел. Кутията отново е 6 HP, 26-ца, но е с малко по-подсилени пакети и също така и затова е малко по-различен хидротрансформатора. Проблема на старата кутия беше, виж такъв. Ето и старата кутия, цялата омазана. И добре, от тук е текло. Подозирам, понеже картера и беше също леко влажен. Да, беше буксата. Просто самата букса има едно уплътнение, което се сменя и това уплътнение се става твърдо, гадно и заради това нещо беше протекла кутията. Между четвърта и пета скорост на тези коли, най-вероятно там има най-слабото място. Не знаеш какво да правите и сменяше, връщаше, сменяше, дигаше предав. Задните гуми бяха с страшно минусов наклон, бяха така, имаше страшен камбър. И тези коли страдат зверски от задните тампони, които са втулковите тампони отдолу. Затова, докато я бяхме дигнали, сменихме и така известните бурета или втулките на задния мост. Не знам поради каква причина имаше зверски вибрации от карето на скоростите. Така или иначе кутията беше долу, сменихме и карето. Карахме няколко месеца и отново преди няколко дни моята приятелка ми звънна и ми каза: "Бе, светна ми едно червено акумулаторче." Казах и карай, отивай на работа. Отиде тя, но не можа да се върне, защото беше изхарчила целият ток до работата. Колата нямаше зареждане, по никакъв начин не зареждаше и затова реших, за това ви говоря. Заден лев стоп в момента ми изгоря. Винаги пулсът ти става на 140 със сигурност, но като видиш някаква жълта светлинка от сорта на грешка за кружка, се успокояваш. Проблемите тук са следните. След като изсветна акумулатор, се опитвах да й дам ток доста време, за да може поне да я прикараме до някъде тази кола, да е удобно да я изнесе на платформа. И алтернатора реално и беше заминал. Така че нямах време да се занимавам с този ремонт и трябваше да стане бързо колата, защото се използва всеки ден. Качихме на платформа и моят приятел Бобо съдейства с смяната на алтернатора. Истината за тези коли е такава, че за да притежаваш такава кола, трябва да си подготвен за всичко от нея, защото когато я купуваш най-евтина на пазара, ти не си прецакал някой. Със сигурност някой тебе може да те прецаква, но ти не си прецакал някой. Тези коли са много готини, за мен това ми е първата петица, която имам и наистина ме кефи като кола. Особено тази кола е супер динамична, супер лесно се кара, харесва ми като автомобил, голяма кола, която може да натовари целия свят отзад. Особено това комби, имам чувството, че просто багажника му е волейболно игрище. Много е як. Но трябва да си подготвям психически, че винаги може да излезе някакъв проблем или нещо, за което въобще не си очаквал. Затова не трябва да вкарваш чак толкова много чувства в тях, поне според мен тази кола е много готина. Когато има лек софтуер, стеч на кутията, става наистина доста близка до модерните такива автомобили. По тази кола има и още неща, които направих. Нещото, което много ме дразнеше отпред, не подозирах колко много ме дразни това нещо, е предната броня. Тя направо е озъбена, разбирате ли? И особено като халогените са едни жълти, направо отпред като я поглеждах, ми изглеждаше като нещо недовършено или ударено в бордюр. Така изглеждаше тази броня. Затова
моят приятел Димо, страшен перфекционист, особено на тема 5 серия, ми подари неговата стара броня, която беше съвсем леко чукната и отчупена в един ъгъл. Затова си имам толкова добри приятели и другия ми приятел Дени, който ми помага за много от нещата, какво направи? Ми боядиса предната броня изцяло безплатно, монтира ми я и затова им благодаря на тези хора и че имам такива приятели. Какъв този звук, бе, човек? Леле и ебати звуците. Колата тотално се промени. Тотално се промени. Наистина, когато сложихме предната емкова броня, придоби друг вид. Реално формата й се промени. Малко съм си забравил тапата, откакто я теглихме да качим на пътната помощ, не стана в другата кола. Така че тази тапа я има. Искам да ви попитам на хората, които карат такива BMW-та от този модел, от този, как да го нарека, от това поколение. Кажете ми с какви проблеми сте се сблъсквали като имате. Пишете долу в коментарите дали сте се сблъсквали изобщо или са ви много безпроблемни тия коли, защото за мен тази кола е трън в гащите, но ме кефи. Защото има нещо, което непрекъснато се напряга, обаче като се качиш да я караш е супер голяма, а не се усеща толкова голяма. Реално като я карам я усеща доста приличен размер. Чувате ли? Това е хидравликата. В активната рейка имам над 8 грешки. Реално тази рейка не трябва да функционира по никакъв начин. Не знам как функционира. Опа! Ето, примерно, сега закачих джантата, знам, че джантата е на гъс и не ме интересува, честно казвам. Вече не е 5 бона, със сигурност, вече е много над 5 бона, вече отива в екземпляри, които са доста добро състояние според мен. Искам да чуете всяко палене на тази кола какво е. Тя не запали. Какво става? Това е като стартер. Ето нещо интересно. Нали искаше контент? Не премигат лампите. Това е стартер. Добре, има още един ремонт, който ще трябва да правим. Да, стартер. Ето, само при чуването на звука вече знам какво е. Добре, това не беше планирано. Стартер е заминава. Аз го чувах, че просто върти малко на по-шумно върти, но знам, че сега трябва и да го смена. Само ремонти. Тъмън я бях позаобичал, защото малко се спря и забравих да ви кажа и за още един ремонт. И това е въздушното окачване. Въздушното окачване спадаше от лявата страна, зверски, смисъл оставяше за 2 дни, колата отзад лягва на една страна, компресора не спира да работи и така, базика компресора. Човека не ме излага, сменяме двете възглавници, но се оказа, че реално клапана разпределител на въздушното окачване се беше прецакал. Бяха мотали някакви... беше свинщина страшна. Смених клапана на въздушното окачване отзад и колата се оправи да чукна на дърво. С окачването нямам проблем в момента. В момента имам проблем с стартера. Но това беше един от ремонтите, които мисля, че дори не съм снимал да ви покажа. Но в крайна сметка това видео направо си стана DIY направо на E61 или иначе казано как да си оправиш сам 61-ичката. Огледалата са и супер големи. Направо си като на някаква джипка, много ме кефи това нещо, защото виждаш всичко. Аз съм Никола, благодаря ви, че останахте до края и чао от мен за сега. Ми стартера тотално приключи, прибрах се до вкъщи. Чува се как трябва камъра там. Не си купувайте така кола. Чао. Under